Вземи гледай. Какво трябва да се пусне? Попутване ли? Аз съм над всички, според мен попутване не ми трябва. Ставаш го близо. На кое да го ставим? Има сега стопа. Десет оптично, не знам колко. Айде, прибираме всички коли тогава. Айде. Там от той приближаваш, ще намаляш. Казваш, че свърва както да обеднава. Не, защото видим, ако се среди. Застрелвам мухало тук на другата стена, малко. Защото нашия почна да сдава багажа вече, това на пол-година. Искаш ли бананче? Искаш ли бананче? Добре, бързо да режда. Ма не е такава батерия. Такава батерия. Като на телефон зарядна. Като зарядна на телефон. Много важно. Братовчет ми е служил там. Ето, мамо, ето твоето бананче, виж къде. Че не си го взяла. Айде. Какво си ще отворим друго? Аз се видях, се върти. Камерата е толкова голяма. Не теля! Момиченце! На тавана се слага. Прямо тук застрелваш почта стрелки. И защо трябва да целя? Той няма отгласва, това все не отгласва. Оттам. И някакъв кандидат за поглед решил да сложи камерата. Махни, кажи здрасти. Някаква строителна фирма е платила, естествено. Обаче той не спечела изборите, решил да Чакай, глътни първо това бананче. Умрях се сменя. Ире! А тя практически се върти на горе на всяка една мъртва точка. Не. Освен над Ти на нея. Кирито ли даваш? Кирито место малко. Тя и над нея не е мъртва. Тя се върти на всякъде. Умрях да се смея. Може ли да ви знам? Ги иска ли? Така да ти кажа. Айде. За величина, те за кметовици. Кметът изключително да Прави смея. много снимки. Много бързо. Това е важно. Малък. Ако просто на компютъра така много които предния не правиш. Аз хода да кажа Това е смея. важно. Даже не той на теб го Да, прави снимки една следва. Да, нашия отправен чакаше го. Да, 10. нашия повече добро. Ти някакъв момент го хода зацепили. А да, ти лапиш. Слага даже примерно програмация. Може да го правя. Дете едно, те две. Карал съм сега Киров тогава ден, Марта тогава ден. Знам, че снимам Кирито. Месеца и 3 дена. Да, на сърце. Ама трябва да нагласиш на видите едно дете. Ама има много функции. Реално не знам кой ще. Какво беше? Картата ми прави стандартно. Изгледа. Тя е подарък с фото. И да беше промоция. Въпросът е какъв формат е местен и правиш. Не виж ли? Друго ама. Много ти е смешно. А?